Много силно впечатление ми направи това, че никога не съм предполагал, че в Китай може да се говорят толкова много езици. И някои от тях си пишат с иероглифи. Да. Как една такава страна като Русия, 15 000 км от граница до граница, говорят един и същи език, а в Китай има населени места, където ако се отдалечиш 30 км, ако си живял цял живот в един град, излезеш от него на 30 км, не можеш да се разбираш по никакъв начин с хората там. Затова са въвели този путонхуа, мандарински език, като официален, който е задължителен за всички да го учат. Аз изучавах путонхуа 2 седмици преди да замина за Китай. Научих много малко думи. Не можех да ги изговарям с правилната тоналност и интонация. Тук в България ли? Да, тук в България, в Търновския университет. Преподавателка оттам на частни уроци ме обучава 2 седмици. Отивайки там, в Пекин, ми послужиха тези думи, но когато стигнах до манастира Шаолин, установих, че много от хората там изобщо не са си правили труда да учат путонхуа и си говорят техните местни диалекти, които коренно се различават от това, което... Колко време ти отне да се справиш с този местен диалект там? Отначало си мислех, че ще е лесно и подходих, да кажа, с пренебрежение към проблема, но накрая на 3-та седмица установих, че почти не мога да се разбирам с хората. Тогава ме изпратиха на китайско училище, където понаучих доста путонхуа от преподавателите. По 1 час на ден бях в това китайско училище с децата. Научих се как да пиша основните черти, основните знаци, за да мога да разчитам, когато да се ориентирам в посоките. Това е фактически като... Започна малък изпит. Георги не. пише нещо примерно, на белия лист. Нали така? Балцялия. Балцялия, точно така. Какво е това? Да, България. Ама как се научи? Бързо ли? На ден по колко иероглифа учих? Учихме да изговарям... Учихме по около 30 иероглифа на ден, от които не мога да кажа, че успявах всичките да ги науча, но в последствие контактите само на китайски... И се научава, свиква се. Те не използват чак толкова много думи в ежедневието си. Зависи какви сфери. Защо толкова много се образовате? Вие сте учил в Австрия, завършил сте международни икономически отношения. Сега учите в Великотърновския университет. Да. Защо толкова много? Това какво ви дава? В смисъл, това не е упрека, е въпрос. Разбирам ви напълно. Първо харесвам академичната среда. Да се срещате с хора, които могат да ви дърпат нагоре, които ви превъзхождат по нещо и вие се стремите да подражавате на тях и да изкачвате стълбицата нагоре и нагоре. Вместо това, аз, когато се откъснах от тези академични среди, когато се бях отдалечил от университета, установих, че ежедневните ми контакти не са достатъчни дори за да поддържам един високоинтелектуален речник на говорене. И за това мога да кажа просто, че харесвам академичната среда. Не, че е някаква фикс идея да натрупам няколко висше образование или нещо подобно. Проявявал ли си някога силата си срещу някого в реална среда? Да, случвало се. Това е нормално. Какъв беше този случай? Случай като... Извън залата имате? Извън залата, да. Да, извън залата. Случва ли се... Много скромно го казваш. Какво стана? Случва ли се сбивания. Това, което помня като най-ясен случай, беше в една дискотека в моят град. Горна Оряховица. Горна Оряховица, преди поне 10 години. Имаше случай, когато гостуваха някаква група танцори и танцорки. Момчета и момичета от града решиха, че не им харесват начина, по който танцорите и танцорките ги гледат. Те бяха много очарователни хора, много добре танцуваха, много комуникативни и решиха да ги набият, като почнаха от момичетата и се събраха цялата дискотека, за да ги бият. Аз тогава не обърнах такова внимание на проблема и реших да си ходя. Бях с един мой приятел с едно скутерче, той седна зад мен. Момчето беше много слабичко и си каза: ако можех нещо да направя. И в този момент си отговорих на въпроса: аз мога. Ти не можеш, но аз мога. И се намесих да защитя тези хора, които бяха гостували в града. Като се намеси, какво се случи? Нека да кажем... С колко души успя да се справи? Защото това наистина е в една такава ситуация е желателно всеки удар да е точно попадение. На нас се бързи 3-4 удара, за да паднат 3-4 и всички останали се стъписват, както се казва. Адреналина им отива в петите, не в главата и не могат да продължат. Но това не е критерий. По принцип... така се случи.
Да, така се случи. По принцип, добрите бойци са изключително спокойни и благи хора в живота. Аз познавам много хора, които са много добри бойци, които говорят бавно, спокойно и привидно всеки може да каже, че те са лесна плячка или нещо подобно, а те са истински зверове на ринга. И това обяснява за мен нещата. Сега, поне като те видят толкова много хора, никой няма да смее да създава критични ситуации, защото ще знаят с кого ще си имат работа. Най-вероятно е така. Но важното е да ставаме по-добри и да разбираме, че много по-голямо значение има силата на духа. Да. Много съм ви благодарен за разговорите, които проведохме по телефона и останах с много добри впечатления от вас и ви нося един скромен подарък. Не знам дали имате традиция да получавате подаръци. Това е Гуанин. Какво е това? Това е Гуанин. Това е женският образ на Буда. Това не е женско божество в Китай. Фейчан Кансие. Миса, покачи. Това е женският образ на Буда всъщност. Нали? Те нямат две божества, те имат само Буда. С женски, с мъжки образ, с образ дете, с всичко. Да, ще ни направи и нас по-силни. Надявам се. Много ви благодаря, беше много интересно да общуваме с вас. Благодаря ви. Ние по телефона си проверявахме знания. Да, знанията. Кой колко може. Да, благодаря ви много.